уважаеми господин Председател. Уважаеми колеги, както знаем, борбата срещу изпирането на пари е едно от най-сериозните предизвикателства, една от най-сериозните части изобщо като цяло в борбата срещу организираната престъпност. Аз ще се опитам да ви дам едно легално понятие за мерки за изпиране на пари под едно решение на ВКС от 2018 година, където се казва, че изпирането на пари е престъпна дейност за легализиране на придобити по престъпен начин средства и имущество, предназначена и водеща до осуетяване или поне до затрудняване на органите на властта да установят незаконния произход на престъпно придобитото. Като е безспорно, че това нещо е вторична престъпна дейност, винаги предшествана от друга такава, която е довела до престъпния произход на средствата. Какво гледаме днес? Днес гледаме едно предложение за изменение на закона за мерките срещу изпиране на пари, така наречената пета директива, където се предвиждат нови санкции и разширяване на кръга на лицата, които попадат в обхвата на закона, разбира се. Глоби до 10 милиона лева ще се налагат на фирми, банки, кредитни институции, които не докладат пред ДАНС за съмнителни сделки. Като важно условие да се каже, че това изискване, тези мерки са изискване и са част от ангажиментите на България за покриване на критерии за членство в еврозоната, за която всички се борим, разбира се. Според този закон, всяка съмнителна сделка трябва да се докладва на ДАНС, която ще има право да отказва регистрация на фирми, за които има подозрение, че финансират тероризъм, че средствата се от изпиране на пари, както и да отказва регистрация на фирми, идващи от офшорни зони. Санкциите, които могат да се налагат, са както имуществени, така и неимуществени. Имуществените при първо нарушение започват от 1000 лева и стигат до 10 милиона лева, могат да стигнат до 10% от приходите на продажби при определени нарушения. В тази връзка искам да кажа, уважаеми колеги, че и досега нотариусите, банките, финансовите посредници, служители бяха задължени да докладват на ДАНС при съмнителни сделки. В сегашния закон виждаме сегашното предложение за изменение на закона, виждаме известно разширяване на правомощията на проверяващи институции и прехвърлянето на една категория в друга. Разбира се, в комисия аз направих забележка, че има опасност да изпадне в ситуацията, която представителите на адвокатската гилдия протестираха, че искаха да бъдат доносници срещу своите клиенти. Същата ситуация има и в момента. Се опасявам, че може да възникне и с счетоводителите, разбира се. Но основното е тук и което сме дискутирали и с специалисти в тази тематика е, че основният проблем е в разминаването в приложението на закона. Така, например, ще дам една констатация, която е направена в доклада за дейността на Временната комисия за установяване на всички факти и обстоятелства във връзка с приватизацията и планираната продажба на дружества на ЧЕЗ Груп България, която беше тук в този парламент, където се казва, че при отполучения отговор от ДАНС по време на проверка на тези обстоятелства са установени съществени пропуски по отношение на прилагането на закона. Това е основното, което нас не притеснява и като парламентарна група, че се приема закон, наистина важен, но до голяма степен съществува опасност той да не бъде предлаган адекватно и т.е. всички тези мерки, които се предлагат, всички тези мерки, които се засилват като санкции, няма да дадат до необходимия ефект. Същата констатация фигура и в една препоръка на Съвета на Европа относно Националната програма за реформи на България за 2019 година, съдържаща становище на съвета относно конвергентната програма на България за 2019 година, като там, разбира се, отбелязва, че България е приела съответните законодателни изменения през 2018 година и работи за пълното транспониране на директива 2015-849, така наречената четвърта директива. И следва да се обърне внимание на ефективното прилагане на всички тези мерки. Като се отбелязва, че органите все още не са приключили и не са уведомили за националната оценка на риска, която е крайъгълен камък в разработването на адекватни национални политики, борбата с изпирането на пари и финансирането на тероризма. Там също е отбелязано, че на риска от корупция трябва да бъде обърнато по-сериозно внимание, тъй като тя представлява предикатно престъпление за изпирането на пари. Българските органи ще трябва да покажат конкретни и крайни резултати, демонстрирани чрез окончателно решение по дела за корупция в високите етажи на властта.
Най-общо нашите преценения са, че с прилаганите законодателни изменения не се върви в правилната посока и се надявам между първо и второ четене, нещо, което беше коментирано и по време на вътрешна комисия, ще бъдат направени необходимите промени, за да се стигне в тази посока. Още повече имаме постъпили становища и от Асоциация на сдруженията с нестопанска цел, които каза също, че има известни слабости в закона. Именно по тази причина ние ще се въздържим като парламентарна група подкрепата на този закон и ще следим внимателно какви предложения, съответно ние ще направим в този своите между първо и второ четене, за да може наистина този закон да стане максимално ефективен и съответните органи и институции да бъдат максимално ефективни в работата срещу изпирането на пари. Благодаря.